Имаш запек, подут стомах, киселини и не се чувстваш въобще добре. Някои ще кажат, това не е болест. Да, но това е голям дискомфорт и ти вече искаш да разрешиш този голям проблем за теб, защото той не е от няколко месеца, той е вече години наред. И когато допираш до лекарствата и най-различни други разхлабващи вещества, ти отново не се чувстваш добре. Тук мога да ти кажа формулата, как може завинаги да се разделиш с този проблем. Повече да нямаш запек, лесно да ходиш по голяма нужда, да нямаш подут стомах, да нямаш киселини, гастрит, колит, най-различни други стомашно-чревни заболявания. Как може да стане това?